Здравейте! Сега ще снимаме нещо, как се чувствате, когато момиче иска с вас. И то момичето, а не ти с нея. Ето, ще ви дам един пример. Аз ще бъда човекът и момичето. И едновременно всичко. Ей, искам да ти... Не, чакай. Искам да ти кажа нещо. Кажи, беби. Мисля, че това между нас няма да се получи. Добре. 5 месеца по-късно. Защо? Както видяхте сега, нашия човек откочи заради тази любов. Не се подавайте на момичетата. Те са ужасни. Ужасни. Защо? 5 години по-късно. Така ще види, че ако се предадете на момичето, може само да ви маниачи с думата защо. Не. И тази... Добре. Сега може да се чувствате така. Или да се навате как? Тя пак ми става гаче. Никога няма да се получи така. Преживейте го, хора! Не сме